Добро утро на всички! Как сте днес? Днес е 6 юни! Днес е моят рожден ден. Ставам на 26 години, за който се пита. Тъкмо ще закусваме. Днес закуската е обилна и хубава и вкусна. Напомня ми на моето детство. Имаме пържени филийки. Бе, Бони, защо ги трупаш там, бе, мам? Имаме сиренце, диня, ягоди, сладко от сини сливи. А ти какво правиш с това сирене, мама? Айди, яж го. Ама не цялото. По-малко се яде. Бях и сложила филийки, тя ги върна там обратно. Опасна е. Так му се изкъпах аз преди малко и мисля сега да си направя някои спа процедури, нали, имам рожден ден. Много исках да излезем днес на някъде, но го дават да завали. Така че ще си стоим вкъщи и това ще бъде един обикновен ден, като всеки друг. Мисля да си направя някоя маска, пилинг за лице, и аз не знам, нещо. О, нищо, и тя тук до мен. Какво правиш, бе, мама? Поемаш фибичка. Вау! За косичката, да. Ния. Ния, има фибичка. Мале, мале, я седни там, седни. Гледай колко много неща си разпилява. Опасна е. Ния. Сложи си пипичката. Ма тя е щипка, мама. Отзади трябва да стиснеш. Така, тък, тък. Да, и така се закача на главата. На косата. Ще си сложа от тази маска на Гарниер. Тя е за почистване на порите и против пъпки и така нататък. На мен тъкмо ми изкочва една. Да видим. Една, не една и няколко още по-малки. Сега ще си сложа. Това са две маски тук. Но тази е с глина и е много полезна за почистване на пори на лицето в дълбочина, по принцип. И ничето се киче там. Не, не си слагай така ластиците на ръчичката. Не, мам. Слага си толкова супер много ластици на ръката и накрая ръката е става синя. Не, мам. Махни ги. Не, много ти стискат. Стискат на ръчичката, мамо. Ще заболи после. Ще те заболи. Да. Ето какво представлява маската. Много съм страшна. Ама ничето винаги идва да ме целува, като съм с маска. Ела, мама, ти опрай косичката. Ела, мама, да опрай косата. Ела, тук до мама. Ела, мама, ела. И си събирай тук тез. Само ги пиле и после аз върва след нея. Мушкай. Мушкай вътре. Защо го разлепи това? Бях залепила на тази фибичка и на пеперутка и тя я отлепила. Защо? Ямушка е бързо вътре. Вчера си взех едно зарядно от Примарка за телефона, но той моят телефон вече е много зле. И защото моето е скъсано и вчера се заради много добре целият ми телефон, до край искам да кажа, до 100%, но пък днес ми изгасна, той така си изгасва на, има 20% батерия, изведнъж пум и си изгасва. И мушнах това зарядно, това е новото зарядно и ми показваше някакъв сигнал като пим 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 пим, че не може да зарежда или где да знам аз. И пак трябваше да си го зареда с стария си телефон. С стария си
Старото си зарядно. Ела, мама, да ти оправя косата. Я се виж. Мали! Мали, че се накичила. Дай, не се дърпа така, мамо. Не ще заболи. Чакай. Я седни хубаво. Или не се навежда напред над масата. Угу. Вече не съм толкова страшна, като с маската. Нинка бабулинка. Нинка бабулинка. Преди малко тя си хапна наденички. А за вечера сме взели, Гошко ще ми направи. И за мен и за него стекове телешки. Той ги прави много вкусни на тигана с масло, с чесън. А за нищо сме взели едно филенце сьомга. Защото тя горката няма да може да дъвчи стека. Пържолата трудно ще я хапва. Фибичка ли се слагаш? Я ми дай дистанционното, че много силно. Я ми дай дистанционното. Миши. Какво мириш? А, мишката? Не, не, не ми трябва. Остави я там. А пък тази сутрина се събуждам и какво да видя, моята приятелка Инка ми е направила едно видео с сълзи, съм плакала от смях. За рождения ми ден е направила нещо като пародия на моите влогове. Голям смях просто. Тук ще ви оставя видеото. Добре утро на всички! Как сте днес? Ние сме добре, днес е понеделник. Бебчо ме рита. Юху! Нинка бабулинкова тък му закуси. Нинче, кажи нещо на камерата. Ананас. Измих си аз косата. Една маска си направих от върбов корен. Малко така да се разкрася и ще ходим на магазина да купим хляб. Ничето с баща си си играят от татка. Ма нещо ми липсва, не знам. Вие как мислите тук? Друг си е пръстен да има, нали? Празно нещо. Георги се осушва. Уху. Нали, Гошко? Да. Аз съм Гошко Хубавеца, вечния ерген. Искам да благодаря на всички, които гледат нашия канал, които всеки ден ни пишат и харесват всичките ни видеа, които ги чакат с нетърпение. А на хейтерите искам да кажа... Не ви виждам! Не ви виждам! Благодаря ви, че стимулирате канала ми, стимулирате и мене като влога и въпреки огромната си омраза, все пак подпомагате по някакъв начин канала ми, това да се разрастваме. Имам супер много гледаемост на видеата и затова искам да кажа и на вас, обичам ви. Готова съм аз, ще си лягаме след малко. Надявам се да ви е харесал този влог. Това беше всичко от нас. Ако ви е харесало, дайте едно палче нагоре. Някоя коментарче и ще се видим в следващото видео. Такъв смях. Не съм се смяла от много отдавна. С сълзи направо ревах. Ай, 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 бебонка. Полека, пий си водата в устата. А, така. А, така, а, така, а, така, а, така. Нямам търпение да опитаме тортата. Торта! Торта има, кажи торта! Торта! Къде е тортата? В хладилника? Там. Там? В хладилника? Там горе ли е? Няма я там. Торта! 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 Дай!
Нищо не издържа да папкаме торта. Само цял ден торта, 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 торта. Сега ще отидем... Сега ще видим да сложим свещички. Да, я, чакай малко, затвори хладилник. Сега ще сложим едни свещички, ще си направим по една снимка с тортата и ще я срежем да папкаме, докато е рано още. Та-дам! Както ви казах вчера, не можах да си намеря свещички, които да пише 26, в магазина нямаше шестицата. Така че просто ще сложа 6 свещички, защото днеска е 6-6 и 6 ми е любимото число и е 6 юни. Така че така просто ще запалим свещичките. Много добре изглежда тортата ми, честно казано, много вкусно изглежда. Айде тати да ми запали свещичките. Айде, мамо, пей ми. Пей песничката. Happy birthday to you. Айде, пей, бъбки. Пей. Тя сега тяжа ги духа. Да си пожелаем нещо. Найди, пожелай си нищо. Айде, едно, две, три. И браво! Ос! Е, не може още. Духнахме свещите, пожелахме си по нещо. И... Оп! Сега ще си хапнем по едно парче торта. Дали, мама? Ще папкаш ли торта? Я да видим сега. Така, ти не пипай сега. Да не ти резна пръстите. Ще видим отвъд. Торта! Тя е голяма торта, мама. Хоп! Че добре изглежда. Да, за нея и за мама. Тати после ще ядял торта. А, да си сложим така. Торта! Тати! Тати после ще папкал торта. После. Айди, мами, ела. Ела, папкай. Или искаш на столчето ли? Ай, боже мили. Опа. Гошко, сменя вода на аквариум. Ако се чудите какво тече. Айди. Айди. Тати. Торта. Торта. Има орехчета, ама те са смлени. От тук боцках си го. С виличка. Я да видим. Дали са добре? Дали станала вкусна? Много. Ями, ями. Това не е за там, бе, мамо. Нали преди... Малко го нарежда добре. Там. Там, да. Нали, боже. Браво. Я кажи, вкусна ли беше тортата? Да. Вкусна ли беше тортичката? Да.
Мама и твоето парче изяди. И щанем 100 кила. Много добре беше тортата. Торта! Торта! Изядохме я. Ма! Уху. Айди, слагай парченца. Клей. Нали знаеш кой къде стои? Това? Да! Къде? Там. Къде там? Ето. Да. Там. Точно там. Тай. Вау, това за къде? Там. За там, да. Браво. Айде да видим. Кое е друго? Ей! Там. Къде? Къде ще го сложиш? Да, браво на ние. Браво. Айде да видим. Къде сега са те си? Това? Това за къде? За там ли? Да. Браво. Точно за там. Тук липсва. Това парче е загубено тук. Някъде под дивана. Тук имаш друго от влакчето. Това за къде? Там го няма, мамо, няма го. Нали го търсихме? Под дивана е скрито някъде. Я да видим, виж, мама ще ти помогне. Хоп, едно крайче. Още едно крайче. Хоп, браво! Още? За там, да. Браво. И останаха само 4. Само 4 останаха. Кое за къде? И. Това. Там, да. Ето го. Това не е за там. Не. Обърка. Облака, къде е облака? Да. И къде стои? Да. Хапа. Еди е. Браво! Hey. Трябва да намерим това, да. Още ли? О, боже, боже. Голяма игра с Ничето. Вече не знам колко часа стоим тук в нейната стая. Пълно беше земята с най-различни играчки. Но преди малко подредихме и седнахме да... Ай, рисуваме мъничко. Браво бе, мамо, какво те тяваш? Рокля? Много добре. Браво на ния. Да. Какво е това? Нани. Нани легло. Да. Тати сега прави да папкаме. Да. Гошко тъкмо ще прави стековете, както ви казах днес, май споменах. Вече и аз не помня. Направо тук е така съм седнала с Ничето и още малко ще заспя. Гошко ще прави стекове, телешки, а пък на Ничето сме взели сьомга, рибка да папка. И Гошко след малко ще върви да я направи. Той даже отиде в кухнята и той си оправи аквариума днес. Днес беше един ден като всеки друг ден.
Да. Така ли искаш да седнеш като мама? Настрани. Ами тя майка, защото не се побира, мама. Какво друго ще отцветяваш? Виж тортата на мама. Айди. Тортата на мама отцвети я. Сложи кремче тук, малко розово кремче, шоколадово, нещо сложи. Да. Да. Така, както ви казвах, се надявам другата седмица да можем да празнуваме рожденият ми ден. То сега е неделя, днес нямаше за кога. Днес нямаше за кога да празнуваме. Цвете! Цвете, да. Айде, отцвети го. Направо. Още малко ще заспя. Скоро време си мислим да махаме палатката. Скоро време мислим да махаме палатката. Кой ти играл игралта? Тя е хубава, но взема много място и си мислим да вземаме гардеробче за да ничето стаята. Гардероб ще ни трябва и легло. Ще видим де. Нона! Нона! Хубави, Нона! Ния! Yo hablo español, tú sabes, ¿no? Yo hablo español, yo hablo español. Hola, niña. ¿Qué tal? ¿Qué haces tú hoy? Tu mamá tiene cumpleaños. ¡Wow! ¿Y qué haces tú? ¿Estás pintando? Me encanta, qué bonito. A ver, choca, choca. Choca, choca, choca. Здравейте, на всички. Hola, hola. Wow, qué bonito, niña. Me encanta. Estás haciendo unas cosas muy bonitas. ¿Qué es eso? ¿Un cupcake? Sí. ¿Me das un beso? ¿Me das un beso, por favor? Un besito. Un besito. ¿Y esto qué es? Tarta. ¿Otra tarta? Tarta. ¿Otra tarta? ¡Wow! Tarta. ¡Miau! Esto es un gato. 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 Yeah, yeah, yeah. Gato, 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 gato. Много силно бе, мамо. Ничето, вечерята е готова. Нека да папка, че стана късно. Рибка със салатка. А, мам. Дали, мам? Че вкусно. И домаче, да. Лапа е домаче. Яша. Краставичка. Кажи риба. Какво правиш, бе, мам? А мам? О, боже, мили. Големи.
Работи си измислящи. Бац, бац. Бац, бац. Домати. Ти, папе. И рибка да папкаш.